Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем онлайн паркури. Нещо, което не сме правили от доста дълго време, затова решихме да ви поканим и да играем заедно. Разбира се, ако желаете още подобни видеа, не забравяйте, разчупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Точно след 2 дни ще можем да се видим в Мол Пловдив с някой от вас, така че добре сте дошли в магазинът на Puma от 17 до 19.00. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Само моето ли е червено, бе? А, не. Еми, аз съм с синя алтернатива. А, е, твоето е чисто червено. Разбира се. А си защо има декал? Айде. Е, то пред мен не тръгна! Брат, да не честно. Мале, чакай! Аз да не видиш джаска, топа пропусна. Брате, ще ви убия, се бях засилил. Защото много... Монстър е. Какво правиш с човека? Това му направих джамбас мастия. Да, видях! Ми съжалявам да не е бил толкова спирачки. Давай! Ей! Еми, и мене ме изтресоха, за това ти казах, карай! Тюфлекс, тюфлеците! Аз те притесних, защото ти ме поднесе и аз нямаше как да продължа, защото трябваше да се изправя. Еми, сега ще седиш отзад, кора те правя. Еее, кавърма! Айде, разкарай се. Маневрирам. Аре, бе! Даро, паднеш, дано. То къде е било? Презасилих. То това по-скоро е за не къстъмки. А, съвсем за къстъмки си е, за всичко си е. Опа, о, това, това не стерва! Зеторното от кога не завива? От кога? Не знам. Мале, давай, не Любо! Толкова много формули сме карали вече, че аз не мога да карам Зеторно. Нали? Това, аз буквално не очаквах да не зави. Много ме разочароваш, ей. Е, стари коли са, какво искаш? Личи тука, си, трябва ли да скачам? Не, наистина е много стара. Така. Все едно карам Волга. Е, ти пак, чак пак. Към мръс на газ. Але, а, той е било долу! Тук е... Аз си помислих, че горе че... трябва да скачам. Лили! Чу се ли? Не, няма да мръс. По-бързо да спомня, спам преди да свържи времето. Моля ми, кажеш как се закачих тука? Аз не знам за кое говориш, така че... Тук за... Бърга си му спечелихме направо безплатно първо място. Никакъв шанс да... Малкият лоурайд, който имаше. Много е напред. Еми, човек... Еми, ние се изгаврихме много, аз го настигна. Ти ме изтроли, мен. Не може да направи някакъв странен лоурайд. Аха, да не е там с... Аха, разбрах го какво е, разбрах какво е. Това е много трудно. Това по принцип е много трудно. Добре, и сега на къде сме? Аре, аз съм без мап. А, не, не е трудно. Разбрах го, добре, добре. А, това ли бе, то е изи? Айде, вземи чекпоинта, брат! Оп. Точно казах, че е лесно. И аз сега кажи кой е първи. А, чакай, той е още. Брат, не мога! Не знам защо не мога, не знам идеално защо не мога, не знам. Наистина не мога да го направя. Давай, Зенторно. Моята количка. Ама аз така без мап съм, много прецакам. Се трилион качулки. А, виждам те. Оп. Няма да играя, няма да играя, па... Докато обръщах, паднах. Защото си мисля, че ще взема чекпоинта. А, Виктор падна. Брат, не, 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 моля ти се, не, моля ви, чакайте. Как тъй? Аз трябваше ли да обикалям толкова много? Не, можех ли да не обикалям? Аз буквално минавам през него, човек, втори път. Аз левкам, няма да игра, чао. Стига, бе! А, какво стига, бе? Аз нямам шанс за победа, какво игра, въобще. Оп. Не, аз не мога да го направя това. Бе, аз не мога да преценя къде съм. Не знам, не мога, няма как. Аз дори не знам на кое падаш. Аз съм седми. А на фането е осъбръщането, не мога да се преобърна. Още си на не това? Не мога да взема чекпоинта. Да, не мога да го взема. Още не мога. Аз съм последен. Между другото, не е преди предпоследен съм. Всички са минали освен мен. Аз Оле! Бях минал, аз ти казах. Ето, сега минах перфектно. GG, разбрах защо ти трябва къстъм кола. Ето заради това. Никой не е казал, че ти трябва. О, не, не, тук ще ти трябва, повярвай ми. Карай, братле, трябва да го хвана то. Карай, бе!
Айде нагоре. Влачи с 12. Къде е чекпоинта? Ау! Ора, голямото настигане. Jesus. Голямото настигане, казвам. Абе, това е било рампа ли, бе? Мале... Обещавам ти, няма да те чакам. Така. Ох, тука представям си колко ще се хлъзгат. Добре, четвърти ставам. Брат, съсипах си състезанието заради това, че просто съм некадърен. Виж се, аз карам без така карта става, и се бавя, защото става... не виждам на къде са чекпоинтите. Така ми се пада, като не съм загрял. Ммм, и ти си прав, и това го има. Не! Направо се респаунвам, брат. Твърде много скочих, тук трябва бавно да се кара. Аз не мога повярвам колко пъти паднах на една глупост. Сега какво правим? Някакво прави обръщане гигант. Добре, защо? Карам бавно, защо колата се отива натам? Дръж. Абе не се преобръщай така, бе, съвсем нормално си беше, защо го направи това? Това не е реално. А, не, то розовия веднъж. Така е, го Виктор го направи. Спачка пред мене и го удрям отзад, съжалявам, брат. Брат. С толкова класа. Не! Не мога ми кажеш, че тази глупост ме забави толкова много, защо колата ми скача толкова криво? Вземи чекпоинта. Добре, той падна тук. А вие продължавате ли да движите? Той скача директно на втората рампа. Да, движим. Майната ви, искам да стъкнете някъде да мога да ви настигна. Оп, бързо да се преобърна. Така, тук сме нагоре. Най-вероятно ще има някакъв лоурайд. Мале, пазен турно. Оп. Така, да, а тук е лоурайда. Добре, скипваме. Скипваме лека по лека, скипваме от всичко. Не! Абе, ти шо не каза, че тия скок ще... Е, Васе, няма да се разберем така. Аз ще да ти кажа, че тия скок ще трябва бавно да ги взимаш. А, казах го. Кога? Еми, ти беше твърде бързо, майко. Да, и аз паднах така много пъти. 2-3 пъти. Добре. Паднах. Лекичка, полекичка. Брат, аз баш на края си викам, няма да ми сигне засилката, ако не дам малко газ. А го помним. Толкова ускорявам. Ще го правим ето така. Хора, следващото се знае, ще ги скъсам, просто не съм загрял, не съм играл толкова време с Енторно. То никой не е според мен. Оп. Абе... Няма значение. Това сега накъде? Някъде мръсна газ напред, леле, дарон го направил първия път. Не мога да го карам толкова бавно, паднах пак на посет. Не мога, аз със скоковете малумно. Да, знам. Съгласен съм. С 12. Леле къде, уцели го май. Това някой, ако го прецака, ще се забави супер много. Направихме го. Всичко до сега, което съм правил, така че виждам някакви пред мене падащи, май ви настигнах лека. Полека. Опа! Добре, това е лесно май. Докато не излезе някаква глупост и не ме прецака. Оле, натам. Такива не сме правили от доста време. Много по-напред от мене. Просто се пресяках. Така. Добре, нагоре. Игра. Не, без да изсъхва. Абе, защо Зенторното отскочи? Зенторното не отскача, то затова е добро. Ушким на паркури. Беше, явно. О, не. Чакай. Абе, пич, аз съм... Не. Хванах го. Аз мисля, че трябва да сляза долу да правя лоурайд. Не. Дано ми стигна засилката. Вие бавате ли се? Така стигна ми. А, не бе, чакай се. Мале, напред още колко е шантаво. Как сега осъзнах, че трябва да се кача горе? Аз опитах отдолу да мина. Човек, аз съм на някаква река. Така... Давай. О, ес! Айде! Стигнахме до любимата ми част! Финиш лайн! Let's go! Защо съм с розов? Ти ли си зад мен? Не.
По-назад съм. О, май няма контакт. Аз забравих да пусна буст. Браво. Ти пусна ли? Да. Има контакт. Само в началото не е имало. Ще ме подпре един отзад. Айде. В началото никога няма. Подпряха се. Ай. Не. Няма да те ударя, то пред мен е кара. Брат, двата роза. Ей, карай по-бързо. Ей, сега тук ще стане 100% някакъв фаул. Охо, другия розов ще го шибам сега. Айде, започна се. С шибането. А, този втория е другия розов, който ме блокира, защото пича кара бавно. Аз така минавам, за да не го ударя, но той почва се бута в мен. Не си преценява спирачката според мен. А, това е мега гига хекса. Не, той почна ме бута към настрани. What? Докато бях до него. Чакай, че тия ги забравих. О, те се удари. Василе, сериозен ли си, видяхте? Аз обаче ще се запазя достоинството, в случая няма да го бутам. Човек! Ударих се в стената и отскочих. Някакво. Горай, бе! Изобщо не го очаквах. Айде, падна от напрежение. Много му напрегнах газа. Прескочихте. Ей, какво бе? Не трябва ли да обикуеш отстрани? Не. А! Капан! Брат! Капан за теб, за такива мизерници. Това беше измама. Дано гръмнеш и ти. Не мисля, че ще има капани. А то как изглеждат капаните? Сега си избираш къде да тръгнеш, май. Чакай! Не! Ай, тук ще бъде много тегаво. Айде! Ние няма и да тръгнем. Какво съм направил? Еми... Ми казваш браво монстър, седно аз съм ви го направил. Е, не де, то, ти не си го, ама тук проблема е, че няма да минем. Викторе, не ме буткай, брат, ще ме прецакаш много гадно. Така, добре, минахме двама, не мога да повярвам. Аз съм пред тебе, къде си тръгнал? Така. Ох, дано заседнете някъде. Какво е това с мотори сега? Тъмо се не види... Хора и експлозия. Гръмна ли бе монстъре, браво? И той гръмна, да, и двамата гръмнахме. Браво, харесвате ми така. Ама той ли го удари? Аз мисля, че аз съм го направил. Любо, карай! Аз мисля, че аз го взривих. Много ли сте напред вие, тарикати? Много сме напред, да. Не, виждам ви, не сте много напред. Аз не знам ти къде си. Малко зад вас. Оле, нещо гръмна. Мале, това беше накривичко. Любо, какво направи? Внимавай с бомбите, че нещо май нападаш да си... Той мина през това! Ай, гръмна. Виктор падна настрани. Аз не знам какво се случи дори. Идвам трети сам. Ай, дебе мой, как ще паднеш? Тук има NPC-та, има бомби. Еми аз след това, което стана в началото, се боря за топ 3, ако мога второ място. Първо не знам. Трябва някъде много да се заклещите. Аз минах през едно много чудесно място. Настигнах Виктор. Хората си знаят за какво говоря. Мини през мацките, Васе. Минах Виктор. То ме трансформира на страни и много добре. И сега ако посмееш да ме респаунваш. Здравей, Мацо. Чао. Мале, тука колко ми върза. Аз съм зад монстъра. Уау, ти си зад мен, GG, спечели състезанието, защото аз сам само един господ знае какво да направя. Аха, видях. Гагалин. Оу. Шмекербак. Нямам си идея какво да направя, не знам, моля те, кажи ми, моля те. Погледни, Виктор. Видях го, да. След дъжка чулка майната ви на всички до един. Аз видях чекпоинтите на земята. А въпросът ми е защо обикаляте? Аз не знам. Оу! Едното от двете е грешно. Брат, аз съм такова! Още ли летиш или какво става? Чакай, ти ставаш на влак!
Абе чакай, моля, не, брат, о, ужасно, GG. Аз съм влак. Кво съм сега? Фрикраулер? Не разбирам, не разбирам какво направя. Не разбирам, няма логика нищо от това. Какво трябва да направя? А трябва да ме изблъска, нали? Охай, давай. Първо трябваше да се трансформирам. А, what? What? Хора, всеки път го заради такова нещо, защото ти ви се стезаете. Фу, стара, бе! Писна ми. Е, не, аз тук не мога да си измъкна са. Ай, пласни ме! Губя си позициите! А, благодаря. Да, вау. 3 часа по-късно. Сливка, чао. Не! Няма, не. Няма. Седиш. Няма ще игра. Се справиш. То ще се справя. Оп. Ти глупли си аз. Цялото състезание, дето си го играх добре, го загубих сега заради това, че те са си направили отвратително чекпоинтите. Не знаех, че това ще бъде невидимо. Не! Вижте! Кво беше това? Някой ме настигна. Любо. Брат, откъде да знам, че това ще бъде невидимо? Той кара доста бавничко тука, това ме бави мен. Сега ще падне най-вероятно. Не, да, падна. И той се измами по това. Ох. Тия перки ме плашат. И чекпоинт. Това мисля, че Виктор ще го спечели. Просто... Това мисля, че аз заслужавах абсолютно на 100% само аз да си го спечеля и никой друг. Еми, гей сега, не винаги печели не, този, който заслужава. Не, това е малумно! Малумно! Някой тапанар го е правил, още един път да си ми казал, че той прави добри паркури. Още веднъж да съм те чул. Дебил, а Виктор умря. Да игра, гадна. Кво стана, бе? Тук има някакъв пич на туалетна. И съм пеша, най-любимото ми е си търча пеш. Давай. Ето го! Виждам го! Той е малко пред мен! Идвам, Викторе, ще те изям! Аз съм малко депресиран. Добре, тук ще го настигнем. Не, има асансьор! Няма да го настигнем. Викторе, стой и чакай ни! Викторе! А, да, той Васил хвана асансьора пред мен. Е, да, той Виктор го хвана. Не можах да го... Не, в смисъл не можах да дойда на... А, той падна! Той падна! Падна на завойчето! Падни! Няма да падна. Тичай! Падни! Опа, така. А това тука ток ли е? Кво е? Не знам какво е. Паднах! Бързо! Дебелак! Не! Дано паднеш. Това не падна. Паднах 2 пъти, бе, брат! Какво е това? Този, който заслужава, дали ще получи заслуженото си? Не! Ема така... Газ! Ускорейшън! Даро... Не, извай, махни се, не! Идвам! Аре, бе! Йес! Йес! Давай! Не съм те размести! Когато мина зад мен, ти не заслужаваш! Не съм те блъскал! Не бутна ме, като скочи! Тука можем да скочим и двамата. Оп! Така? Пред мене отивай! Бързо! Ето! Ма моля не скача, моля не се засили! Виждаш ли го какво прави това, бе? И умрях на всичкото отгоре, да чакам респаун на барата, бе! Не, няма игра, това е най-тъпото състезание, което сме правили някога. Обещавам ти, няма да игра следващото. Добре. Обещавам ти. Така, това сега ще бъде гадничко май. А, не. А изи, еми, той пак умря монстъра. Защото мога не се засилва. А ти скачаш ли на first person или на търт? На търт.
Ами ти си малумен. Не ми се занимава. А, не ти да се занимава. Да сменям камера за щяло и нещяло. Еми... Да, разбира се, брат, защото не си сменим камерата. Майната й. Тук минаваме през яхтата. И тук има някакъв умрял кит. Ай, хеликоптер. Айде да пърсам да скачаме като джалкари. Еми да. Може да се спъна сега. Искаш ли да дойде те вдигна? Не, то не мога, също мога да вдигна само коли, да. Да. Айде! Добре, на второто извадих наистина доста голяма доза късмет, че успях да завърша първи. На първото имах доста по-голяма преднина. Надявам се да сте се забавлявали с нас. Ако е така, пръснете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!